Добър ден на всички! Събрало ни е едно събитие, което е много позитивно. Аз не използвам често тази дума, но в известен смисъл мисля, че е подходящо да се каже, може би също е историческо по отношение на въвеждане на някои от най-добрите световни практики в българското висше образование. И до голяма степен това се дължи на инициативата, на знанията, на уменията на екипа на Института Инсайт и, разбира се, и на подкрепата, която те заслужено получават от различни страни. Така че давам думата първо на професор Вечев, за да обясни точно какво е съдържанието на това, което те стартират от днес, и след това ще се включат и другите официални гости. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми министър, уважаеми господин ректор, уважаеми професор Първанов, професор Стоянова, представители на бизнеса и представители на медиите. Днес имаме огромното удоволствие да обявим изключителна инициатива, уникална инициатива за България. Това е стартирането на стипендиантска програма за талантливи кандидат-студенти в сферата на математиката и информатиката. Програмата има за цел да остави най-талантливите ни деца в България, за да могат те да се развиват на световно ниво тук на място и да позиционират България като технологичен лидер. Програмата има заимствени елементи от такива подобни програми в най-елитните университети в света, като Масачузетския технологичен институт, Станфорд, Политехниката в Цюрих, Кембридж, Оксфорд и други. Но това си е българска програма, която обединява най-доброто, което имаме в България. Различни страни. Това е факултета по математика и информатика в Софийския университет, където студентите ще провеждат базовото си обучение. Института Инсайт, където се провеждат изследвания на световно ниво в сферата на информатиката и изкуствения интелект, и най-вече и бизнеса, на който трябва да благодарим, който всъщност финансира програмата. Програмата е изцяло финансирана с частни средства, с над 1 милион лева. Стипендиите са в размер на 72 000 лева, период от 4 години, и включват както обучението, базовото обучение в факултет по математика и информатика, специалност информатика, така и стажове, ежегодишна работа в изследвания в Инсайт и летни стажове в дълбоко технологични компании. Така че смятам, че програмата е изключително позитивно развитие в българското висше образование, пример за това как трябва да се развива България, и смятам, че това е изключително важна стъпка, за да може България да се развие като технологичен лидер в световен мащаб. Благодаря. Благодаря и аз. Сега давам думата на професор Мая Стоянова, декан на факултета по математика и информатика в Софийския университет. Заповядайте. Благодаря. Уважаеми министър-председател, уважаеми господин министър, уважаеми господин ректор, уважаеми колеги и партньори. Както и професор Вечев каза, това е една чудесна инициатива и поредното доказателство за доброто сътрудничество между различните факултети и институти на Софийския университет. Като част от Софийския университет, Институт Инсайт предложи такава програма. Смятам, че това ще доведе до доста задържане на млади хора в България, умни млади хора. Много се надяваме всичко това да се случи и чисто технически, тъй като със сигурност от днес нататък ще възникнат много въпроси, държа да подчертая, че от страна на ФМИ кандидатите по тази стипендиантска програма трябва да изпълнят три неща. Първо, да кандидатстват във факултета по математика и информатика. Второ, да бъдат приети в специалност информатика, бакалавърска, да се запишат като студенти. Защото много от тези математици знаем, че са разсеяни и много често те
приети вече, смятат, че с това е приключил процеса, не трябва да бъдат записани за студенти и успоредно с това, разбира се, това, което каза и професор Вечев, да бъдат приети за стипендии по канален ред в Инсайт. Ще има, вярвам, за тях изключително интересни допълнителни ангажименти, стажове, семинари. Това ще доведе до издигане на нивото на цялата специалност, вярвам в това, защото когато инициативата е от умните деца, целият поток и цялата специалност със сигурност ще повиши качеството си на обучение, така че благодарим за тази инициатива на Инсайт. Благодаря на всички партньори, които се включват в това нещо и вярвам в всичко това, че ще бъде едно бъдещо добро сътрудничество. Успех на всички кандидати. Благодаря. Сега давам думата на ректора на Софийския университет Георги Вълчев. Заповядайте. Уважаеми господин министър-председател, уважаеми господин министър, уважаеми професор Вечев, уважаеми партньори от бизнеса. Както каза академик Денков, действително свидетели сме на нещо изключително важно в сферата на висшето образование. Тази програма всъщност показва модела, по който трябва да се насърчават младите, талантливите в България. И то не непременно за да останат в страната, тогава, когато имат подходящите условия, тогава, когато имат подходящата среда, те, разбира се, естествено ще правят своя избор да се развиват тук. Това, което е изключително важно да бъде подчертано за тази програма, че и това го каза и академик Денков в встъпителните си думи, на практика, чрез тази програма, всъщност, ние показваме, че младите, талантливите хора, тези, които отделят време, за да се обучават в студентските си години, трябва да получат необходимите условия да направят това. Обикновено бизнесът търси кадри още от студентските години, в случая сме свидетели точно на обратното. Бизнесът, партньорите осигуряват необходимите средства, за да могат студентите да се учат в фундаменталните дисциплини. Без фундаментална подготовка те няма как да се развиват и да разгърнат своя талант и потенциал. Надявам се в следващите години към този пример да се присъедини и останалия бизнес в България, да се присъединят общините в България, тъй като всъщност най-голямата битка на 21 век ще бъде битката за квалифициран човешки потенциал. Трябва да дадем шанс на младите хора да инвестират в знанията първоначално, преди да разгърнат потенциала си в бизнеса. Благодаря, професор Вълчев. Давам думата на министъра на образованието и науката, професор Галин Цоков. Уважаеми господин премиер, уважаеми ректор, професор Вечев, госпожа декан, уважаеми господин заместник ректор, представители на бизнеса. Всъщност това е наистина много важно събитие по отношение на развитие на екосистемата на българското висше образование и наука, защото свързва в едно цяло един водещ университет в България, какъвто е Софийския университет, с един, може би, от най-инновативните изследователски институти през последната година Инсайт, за което искам много да благодаря на господин Вечев за всичко, което прави, с бизнеса. Всъщност това е модела на развитие на българското висше образование в бъдеще. Що се отнася до Министерството на образованието и науката, през последните години ние много сериозно подкрепяме талантливите деца и ученици, които са представители на България в различни международни олимпиади. И само като едни цифри мога да ви кажа, че за тази година средствата, които се отделят за национална програма ученически състезания и олимпиади, са в размер на 5 милиона 331 хиляди, близо 900 хиляди лева повече от миналата година, а само за подготовката на децата 10, 11, 12 клас от олимпийските отбори ще се отделят над 600 хиляди лева. Заедно с това в последните години има една тенденция за отпускане на стипендии по отношение на приоритетните области, студентите приети в приоритетни области, но все още ние имаме и отчитаме тази липса на възможност за финансиране на тези даровити деца и ученици, които завършват средно образование и трябва да продължат своето висше образование в българските университети. Затова
заедно с Министерски съвет и министър-председателя обмисляме и такава програма, която да подпомогне и да финансира чрез стипендии младежи, които показват много добри резултати, представят се на международни състезания и след това да могат да продължат своето образование в водещи български университети. Надявам се, че след днес ще могат да се развият и различните механизми за такива програми още по-ускорено. Благодаря ви и успех! Благодаря и аз, министър Соков. Нека да добавя и аз няколко думи. От години, още започвайки от 2015 като заместник-министър, след това в различни възможни позиции, провеждам срещи с олимпийските отбори по природни науки, математика и информатика. И тези срещи винаги са ме изпълвали с две много различни емоции и много силни емоции. Едната е гордост, радост, щастие, ако щете, за това, че имаме такива таланти, които се развиват в България. Важно е да подчертаем, че олимпийците, на които се радваме всяка година, освен техните природни дадености, получават и огромна подкрепа от различни институции. Българската академия на науките с нейните програми, създадени на времето от академик Благовест Сендов, след това академик Кендеров, другите колеги от Българската академия на науките, заедно с колегите от Софийския университет и от други университети, заедно с учителите, които отделят огромни усилия и време, за да могат да развият таланта на тези деца. Всичко това е национално усилие, за да можем да се радваме на успехите на тези олимпийци през годините. Това е позитивната емоция. За съжаление, тя върви ръка за ръка с другата емоция, свързана с това, че в борбата за таланти, която действително ще определи как ще се развият държавите на 21 век, както правилно отбеляза ректора на Софийския университет, е България на последно място в Европейския съюз и в много други класации. Това е една от най-тъжните класации, в които съм виждал къде се намираме през годините. Именно за това през последните няколко години бяха положени системни усилия, за да променим тази ситуация. Аз си спомням нашите първи разговори с професор Вечев, когато обсъждахме как да се организира работата в института, каква подкрепа би могъл да получи. И аз тогава, доколкото можех да поставям условия, поставих две условия. Първото е да привнесат в България най-добрите международни практики. И втората е да работят с водещите световни фирми и да получават и подкрепа и финансиране от тях. Те се справиха чудесно и с двете задачи и аз искрено благодаря на усилията на института, както и на хората от бизнеса и от другите институции, които ги подкрепят. Второто, което направихме, е системно да потърсим възможности за финансиране от държавата на таланти, които след това да се върнат в България. Затова беше създадена програмата Стамболов. Оказа се, че тя изисква промяна в Закона за висше образование. Не можахме да получим политическа подкрепа през 2022 година. Получихме през 2024. Макар и с 2 години закъснение, програмата Стамболов ще дава възможност на български младежи с талант, с успехи да отидат да се учат в чужбина при условието, че ще се върнат след това в България. През 2022 година обаче успяхме да сменим правилата на програмата Фулбрайт. Увеличихме националното съфинансиране, така че студенти да могат да отидат да се учат в американски университети, но отново с условието, че след това трябва да се върнат и да се реализират в България. Покривайки по този начин американските, европейските, азиатските университети, това, което остана е да успеем да подкрепим и университетите в България. Така че това, което се случва днес, е първата огромна крачка в това отношение. Тя ще бъде допълнена и от националното съфинансиране по
тази и по подобни програми, така че да знаем, че българските младежи имат възможност при условия, които съответстват на някои от най-добрите в света, да се развиват и в България. И много от тях искат да останат в България, ние просто трябва да им помогнем. Така че за мен това е картината, която в момента получава последния штрих на нивото на висшето образование, за това как ние трябва да се борим за всеки един талант да се развие където и да било в света, но да знае, че винаги може да се върне в България и да намери своето място, своето щастие тук у нас. Имате думата за въпроси. Или представителите на бизнеса искате ли да кажете всъщност нещо? Заповядайте, извинявайте, но заповядайте. Благодаря много. Петър Цанков, за нас е голяма чест да успеем да подкрепим тази програма. Технологиите наистина променят света и както аз лично, както и много други технологични предприемачи сме имали щастието да бъдем подкрепени като млади от различни стипендии, за да можем да се образоваме и да създаваме това, което правим днес. За съжаление, наистина тези програми бяха извън България и затова имаме голяма цел, призив, нали, това, също тези практики да ги приложим и в България. Това, което ще се опитаме да покажем като бизнес в България, в момента смятам, че има наистина голяма дупка, голяма разлика между кадрите от високо ниво, които се създават в Европа, в САЩ, в Израел и тези, които са в България. И също и бизнеса има мнение по тези теми, така че ние ще се опитаме да покажем, че защо има нужда от фундаментални знания и един добър кадър. И именно за това се радваме да поемем тези стажанти и да им покажем тези наистина сложни и интересни проблеми, които може да се решават, за да се създават наистина един продукти от световно ниво на глобалния пазар. Благодаря. Благодаря, господин Драгиев, заповядайте. Сега от името и на Фондация за пример, Светослав Драгиев се казвам, искам да благодаря и на цялата образователна общност, на професор Вечев за това, че целенасочено с години наред полагат усилия за да изградят това, което е инсайт в момента и което сега тепърва ще се развие с новата бакалавърска програма. За нас и всъщност учредителите на фондацията, която представлява една от най-големите български IT компании, е основен приоритет развитието и задържането на талантите в България. И в този смисъл бакалавърската програма към Insight съвместно с ФМИ е една невероятна възможност тези деца да получат изключително качествено образование на световно ниво наистина и да се реализират в България. Така че за нас е удоволствие да можем да подкрепим програмата. Господин Кунчев, заповядайте. Благодаря ви. Нашата инвестиционна компания Main Group има история в намирането на таланти в цял свят. Стараем се да намираме изявени личности в сферата на математиката, на физиката, на инженерството и на компютърните технологии. И виждаме в България един огромен потенциал сред младите хора, точно в точните науки и компютърните технологии. Радваме се, че можем да подкрепим програмата, защото лично аз като българин смятам, че когато се създават възможности, младите хора ще се завърнат както от чужбина, така и тези, които са тук, ще имат желание да останат и да развиват различни технологии и да помогнат на това държавата да става все по-силна и по-добра с всеки изминал ден. Благодаря. Всъщност си припомних, че имаме още един штрих, който е добре да се спомене. Преди 2 години финансирахме Българската академия на науките за дейности, свързани с развиване на тяхното международно сътрудничество в областта на фундаменталната математика, заедно с Софийския университет, в сътрудничество с американски партньори, американски университети и един американски институт Саймън. Тази програма се разви толкова добре, че тази година вече има решение, че Американската фундация ще подкрепи
за следващите 5 години с $500 000 годишно работата на Института по математика и информатика в Българската академия на науките и дейностите, свързани с развитието на фундаменталната математика и приложната математика там. Защо споменавам тази програма? И ще има, разбира се, подкрепа и от българската държава. Защото този тип дейности всъщност привличат вече чуждестранни докторанти, чуждестранни постдокторанти да идват и да работят в България, нещо, което Института на Мартин Вечев също успява да направи много успешно. С други думи, амбицията вече не е само да задържим нашите таланти в България или след като учат в чужбина да се върнат. Амбицията вече е да привличаме талантливи деца, младежи и от другите части на света. И това не е илюзия. Това вече се случва. Трябва да го разширим, трябва да го затвърдим и трябва да вдигнем още повече международния престиж на България като място, където си струва да дойдеш, да се учиш чрез правене, learning by doing, както се казва, защото това е съвременният начин да развиеш талантите и след това максимално бързо те да намерят своята реализация в тези толкова динамични сфери. Така че това е един допълнителен щрих към всички останали усилия, за които стана дума до сега. И давам думата и на Първан Първанов, досегашния декан на факултета по математика и информатика, при който започнаха също много от тези дейности съвместно с Института Инсайт. Благодаря, академик Денков. Искам да допълня само, може би, 3 щриха, които са важни на фона на това, което казахме преди това. Първото, много се радвам от такава гледна точка за дейността на Института Инсайт изобщо, защото тяхната най-голяма цел, разбира се, е България да стане един технологичен лидер. Само че за да го имаме, това не трябва да имаме подходящи учени в областта на компютърните науки, на изкуствения интелект. За да ги имаме тези учени, трябва да имаме подходящи докторанти, тези докторанти трябва да имаме магистри, след това трябва да имаме бакалаври. Разбира се, нещата стигат и до средното училище. Благодаря на професор Вечев, защото цялата програма всъщност е насочена, че във всяка една от тия сфери има нещо. Следващото нещо, което може би е важно да отбележим, е, че тази програма има цел не само да върне в България умните деца, които ни напускат нашия елит олимпийци, ами има още една категория важна, която трябва да задържим и да насочим точно в областта на научните изследвания. Това са хората, които са възпитаници на ФМИ, които са наистина на топ ниво, само че те много бързо биват привлечени в IT индустрията и се реализират по-скоро като практиканти, а не като учени, защото по този начин всъщност, ако те реализират своя потенциал в научната сфера, те ще дадат много по-висока принадена стойност на България като цяло. И може би третия щрих, който искам да отбележа, той е чисто така, ако щете, конюнктурен или практически, защо избрахме с професор Вечев точно специалност информатика? Ами защото това е най-трудната от всички специалности в факултета по математика и информатика, специалността, която дава най-голям математически и програмистски бекграунд на нашите студенти, а това е абсолютно задължително, за да може тези хора след това да се реализират като учени. И другото важно нещо е, че очакваме много сериозна помощ от Инсайт в това да осигуриме и подходящи преподаватели в самата бакалавърска програма, в хода на изграждането по-нагоре, защото учебните програми на факултета по математика и информатика, в тях има включени много избираеми дисциплини. Това дава една прекрасна възможност учени от световно ниво да се включат в тях, включая и колегите от Инсайт и техни гости и партньори от университети в Европа. Това е. Благодаря. Благодаря и аз. Въпроси? Заповядайте. Здравейте! Румина Димитрова, вестник 24 часа. Моля ви само да уточним няколко неща. Кога всъщност стартира програмата? През следващата учебна година ли? Какви са критериите, които студентите трябва да изпълнят, за да получат стипендии? И всъщност за колко студенти ще стигнат тези 72 000 лева на година? Благодаря. Първо програмата стартира още тази година
Тя всъщност вече е на сайта на Insight и студентите могат да кандидатстват още от сега. Срока е 17 марта за кандидатстване. 72 000 лева това са на човек. Тоест тази сума покрива целият 4 годишен период на образование, програмата. Тоест тази година смятаме да приемем 10 студенти в пилотната фаза на програмата. Следващата година може вече да са повече. Може да са 15, може да са 20, да се засилва програмата. Така че това е 72 000 лева на човек, като отделно има платени стажове. Тоест, всъщност сумата е по-висока за 4 години и по този начин аз смятам, че тази програма всъщност тя ще бъде със сигурност на световно ниво, подобна на програмите в най-силните университети в света. Даже в някои фактори може да са по-мощни, да кажем тъй. Само бих искал да допълня, че искрено вярвам, че програмата ще тръгне много добре, държавата ще я подкрепи. Когато тръгне добре, ще се опитаме да използваме опита на Insight института, на факултета по математика и информатика, да видим дали подобни форми не можем да развием и в няколко други водещи института в други области. Ние имаме няколко института, които са на високо международно ниво, с много силно партньорство с европейски научни институции. Така че ще видим дали този модел ще можем да го развием от следващата академична година, използвайки този опит и в други области, като биологията, физиката и някои други възможности има. Академик Денков. Само да допълня, извинявайте, защото е важно, това, че те ще си подадат документи в Insight е много добре, но не е достатъчно, тъй като стартира програмата при тях по един начин, но истината е, че успоредно с това те трябва да си подадат документи за кандидатстване, трябва да бъдат приети в специалност информатика, не случайно го казах и преди това, така че моля да следят и двете неща успоредно, за да не се окаже, че са минали процедурата в Insight и не са успяли по другия важен момент на кандидатстване. На 7 април е първият изпит кандидат студентски в факултета по математика и информатика, така че просто цялата информация ще има качена и на нашия сайт още днес. Моля да се следи цялото нещо, за да не стане някаква неточност в ситуацията. Благодаря. Господин премиер, един въпрос извън темата, ако позволите. Може ли първо да свършим с темата, след това... Да. Има ли други въпроси, свързани с темата? Не? Добре. Днес за първи път в интервю министърът на здравеопазването визира вас и вице-премиера Габриел, че вие сте го помолили той да не извършва конкурсите в лечебните заведения, там където те са изтекли. Може ли да разберем с какви мотиви не сте позволили на здравния министър да проведе тези конкурси там, където е било нужно? Благодаря. Първо, това, което казах на здравния министър е да помисли дали е подходящо да го направи. Аз не съм му забранил, казах му аргументите, които имам. Това са решения в неговите правомощия. Аргументът е сравнително ясен и разбираем. То е, че когато един министър вече е казал, че си тръгва, стои въпроса дали трябва да решава кадрови проблеми. И когато един министър иска да развива една система, естествено е част от развитието на тази система да бъдат свързани и кадрите, с които ще работи. Така че това бяха моите коментари. Министър Хинков каза да, чу ги, аз не слушах внимателно, не съм чул интервюто, но видях как е отразено в медиите. Доколкото разбрах и той това е казал. Нали? Ние просто сме му дали аргументи и в тази посока, но никой от нас не си е позволил да му казва не, нали, забранено или нещо такова. Тъй като 6-ти наближава, има ли други министри, които
са проявили или са изявили желание да спрат до тази ротация, да не продължат в следващата, и казахте преди време, че почти сте готови с анализа на работата на правителството. Кога можем да... Не, няма други министри и по отношение на работата на целия екип, на всички министри, включително и на министър Хинков, сме казали, работете по управленската програма. Няма никаква причина да се намалява темпото на работа, така или иначе гражданите очакват решения, които да бъдат полезни за тях. Но по отношение на кадровите въпроси имаше някакви съмнения, защо се обявява точно сега, защо точно в тези болници, и коментара, който беше, може би е редно новия министър да стартира тези процедури, така че да носи и политическа отговорност за това, което се случи на тях. Ясно ли кой ще взема мястото на здравния министър? Има ли вече кандидати? Не. Има ли хора, около които вие коментирате с госпожа Габриел? И може ли да научим какъв е кръга от лицата, ако е възможно? Последният разговор с госпожа Габриел завърши последния начин. Аз си казах, че съм направил преглед на работата на министрите. Тя също каза, че е направила прегледа, но каза, че иска да се види с министрите един по един, за да уточнят, ако нещо не е свършено, защо не е свършено, какви са приоритетите за следващия период. Разбрахме се, че това ще й отнеме около 2 седмици, което беше края на миналата седмица, и че след това трябва да седнем заедно да обсъдим. До момента този последващ разговор не се е състоял.